Стари баш, бай, брадър! Умираш да ги изплюща! Видимо, що слуша любимца на народа, слуша любимца на народа, целя във внимание, той слуша какво ще кажеш. Млъкни, бе! Млъкни за 10 минути, бе! Млъкни, бе! 10 минути са много, 3 минути давам, давай говори сега. Повече не дам, защото ето аз съм написал Митю пиштола тук и сега съм решил да махна пиштола като зад в къщата и да сложа Митю питона, защото питона е много голям. Питона става вече като една река, Нил се разлива и вече само това е като в отпуснато положение. Ако взема да се възбудя, тогава то питаш, да не знам какво ще стане. Възбуждаш ли се? Аз съм непрекъснато във възбудено състояние, защото съм спал с 8256 единички, всички те са записани, всички те са регистрирани в кадастъра. 9356 единички съм спал, всички са много хубави и много младички. Значи Вери ме интересува, коя ще са прижали да легне с теб специално. И какво е? Галито, каризмата е много сладко дете. Много сладко дете. Това руското Лилана, дето пее. Това е много хубаво певичетата, тя и пее хубаво, тя и скоро ще свири на големия ми микрофон. Жакузито ми голямо 4 декара. Жакузито ми 4 декара. Колко? 4 декара и половина ми е жакузито, 14 декара ми е хол. Хола ми е 14 декара. В хола вътре имам конна база, тя на арбана си. В хола имам конна база и освен конната база в хола имам пекарна за хляб и пекарна за кебабчета, защото аз съм раздал... Чакай да кажа, аз съм раздал 400 000 кебабчета, които съм пекал в хола и съм раздал 400 000 кефтета и 500 000 хляб. Колко си голямо кебабчето? Кебабчето ми е много голямо, кебабчето ми е като айфоновата кула, всичко е документирано, всичко е написано, всичко е сложено в данъчно, съм ги регистрирал и съм ги регистрирал в кметството, на което ще стана кмет и съм ги регистрирал в общината, на която ще стана кмет и съм ги регистрирал в републиканския кадастър и в архивите и съм ги регистрирал в президентството, защото ще стане президент на Република България. Нищо не каза, кмет ще станеш ли? Аз сигурно съм забрал да спълня, защото ще стана първо кмет. Ще стана кмет и тогава ще ги накарам всичките да ослабнат до 49 кг. Колко жени беше изжаскал, честно? Аз съм изжаскал 12 358 женички. Баш, бай, брадър, иска ти от любитим въпрос. Мъже, жаскаш ли, бе? Аз по принцип не харесвам педалите, защото те ми... Не харесваш педали. Не харесвам геовите не харесвам, хомосексуалистите не харесвам. Ако ми докарат тук Евгений Минчев, него мога да го жасна, ще го обърна, ще го сложа на маска и ще го прави всичко и той ще бъде щастлив и ще се радва на голямата писалка. И телефон ще му купя и ще му купя и цветя и ще му дам да пие кафе. Не ли блюбе истинско кафе? 6 декара ми е жакузито само и хола ми е 20 декара и в хола имам вишнева градина, имам дюлева градина и там ще прави ракията, защото аз съм любимец на народа и съм раздал 456 хиляди кебабчета, 8096 кефтета. Този народ изяде всичките ми кебабчета и ги слагам в долапа, който ми е 16 декара и в този долап в спалната ми имам кебабчета, имам фризер голям, като едно време Родопа, има си има такова. Родопа е сам, млъкни сега, че специално са за Родопа. Ясно ли, че ти си новия Леко Константинов? Да, аз съм новия Леко. Аз съм новия Леко Константинов, аз съм новия Христоботов, аз съм новия Левски, аз съм новия Яворов, аз съм новия Димчо Домилянов, аз съм новия Славейков и Славейков, а всичко, което съм аз е ново, всичко, което съм аз е класика, всичко, което съм аз е номер 1 и жакузито ми е много хубаво, 12 декара ми е жакузито. Колко? 14 декара ми е жакузито. Жакузито ми е 20 декара, аз много обичам в голямото си жакузи да се кисна бидите, да си ги топя, да си мокра кръженцата, да мия момиченцата малки в жакузито. Аз съм голям работодател, защото много хора работят там, пекат кебабчета, пекат кефтета, пекат канарчета. Канарчето пекат. Баш, брадър, се интересува колко са ти големи м***чата. Аз имам много голям корем, брадър, не мога да видя колко сме големи, но по принцип, като ги усещам са долгари. Едно да е долга, друго да е долга, аз за това хора разкикерен. Може ли спокойно питона да разделя м***чата или са блъска? Аз сега, брат, се чудя да се изпукам ли повече, че денците са ми по-големи или че питона ми е по-голям, защото ако кажа, че лесно ги разделя, значи са малки. А ако кажа, че трудно ги разделя, значи питона малък. Аз не знам какво да кажа. Баш, бай, брадър, се интересува, че от кога да смяташ за звезда? Димитър Василев Маринов Пещова е роден звезда. Той е роден като звезда, защото майка му звезда, баба му звезда, дядо му беше звезда, защото беше голям любовчия, баща му беше голям любовчия на Митю Пещова. Всичките големи звезди, защото колкото по-голям любовчия си, толкова по-голям звезда си, защото аз съм от село Батак. Това е не той е Батак, дето града Батак, но село Батак. Млъкни, ти си голям Батак, млъкни, бе. Не мога да млъкна. Аз не мога да млъкна, защото по-добре се обеся, отколко да млъкна. Не мога. Добре, обеси се. Не, по-добре ми задай някой друг въпрос, не мога да се обеся. Прия се обесиш да ти отперя въпросчето, колко жени беше изжаскал, че ги забравих. 18 353 женички, хубави, млади. Ето колко? Те са 20 000 женички
Така. Кръгло 20 000 женички съм спал и една. И сега... Тя, хубаво го запомни това число. Аз го помня, 20 000 женички помня. Така, хубаво го запомни, че казах. Твоята мисия е да направиш толкова скоремни преци, колкото женички си жацкал. Не, аз по-добре се обещам. Леко, ме да ли чуе? Леко, смега ли тебе? Ме ти стои в голяма папара, че искат ме го... Подпри се на питона. Говори баш, бай, брадър. Умираш да ги изплюща.